Здравейте с Неудобно! Най-чаканото от вас предаване в нашите, така или иначе, най-посещавани сайтове MenBG, Hot News и Спортал. Тази седмица съм ви поднесла едно не толкова неудобно, колкото полезно интервю с един от най-уважаваните и пластични хирурзи. Той е преобразил до съвършенство не една и две известни личности. Дал е самочувствие както на много жени, така и на доста мъже. А дори и на 82 годишни. Гледайте доктор Ангел Енчев. Симетрията. Това е красотата. До мен е Ангел Енчев, който е един от най-добрите, смея да кажа, пластични хирурзи в България. Чувстваш ли се удобно, ме интересува, или се чувстваш неудобно? При вас с това предаване, с това заглавие е неудобно, малко трудно да се чувстваш по-удобно. Добре, аз ти обещавам да се почувстваш удобно, няма да ти задавам много неудобни въпроси, така че моите зрители трябва това да го знаят. Все пак до мен седи един доктор и аз съм така силно респектирана от него. Ще ми кажеш ли каква е разликата между пластична и естетична хирургия? Защото много хора го бъркат това нещо. Да. Пластичната хирургия е голямата специалност, която включва в себе си и естетична хирургия. Цялото заглавие на тази специалност е пластична, естетична и реконструктивна хирургия, която е възникнала по време на Втората световна война, за да решава проблемите, възникнали вследствие на ампутация на крайници и на недъзи вследствие на различни наранявания по време на войната. Още тогава е започнал един тласък на развитие на тази специалност и са се обособили след това и различните иконове: пластична, естетична и реконструктивна хирургия. Пластична, естетична, няма да се напрягам, това не е за блондинки. Ще ми кажеш кога за първи път докосна имплант? За първи път докоснах имплант в втората ми година от специализацията, защото в Гърция, както и в повечето европейски страни, пластичната хирургия е 6 години специалността, като 2 години първите са обща хирургия и след това вече пластична и естетична хирургия. И когато ми дадаха за първ път да докосна имплант и да поставя имплант, за мен беше невероятно преживяване, което го помня до днес. Защото все пак вече навлизаш в същността на специалността и се чувстваш вече малко по-хай като хирург. Трудно ли е това да се учи? Аз им чувствам, че медицината е най-трудното нещо. Медицината е една от... Както и всичко, което се изучава в детайли, когато искаш да си добър, е трудно за изучаване и непрекъснато трябва да се учи. А медицината е една степен повече, защото работим с живи хора. А в естетичната хирургия и пластичната хирургия работим и с здрави хора, което я прави още по-трудна и отговорна, защото при нас няма спешни състояния, има само здрави хора, които искат да изглеждат и красиви. Което прави отговорна специалността за това да бъдат доволни, а не да бъдат както са дошли. Те от нас искат да дадем най-доброто, за да изглеждат най-добре. Ти хората ги правиш много красиви. Благодаря. Няма какво. Фактите са си факти. Доктор Енчев ни дарява с разни неща. Маха ни други, сваля ни годинки, а дали жени. А помниш ли коя била първата ти пациентка? Първата не беше пациентка, беше пациент. Мъж? Да, мъж, на който направихме трансплантация на пенис вследствие на ампутация от една машина, нещо като фреза. Това ми беше първата реконструктивна интервенция. А първата пациентка, която оперирах, беше българка в Гърция, която работеше в Гърция и тя беше първата,